Как всички се нанизаха в мене тъпите ботове. От F40 на четвърта позиция. Чукнах го лекичко и ето какво стана. Този ме мина. Този ме мина. Не. И здравейте хора, добре дошли в новото ми видео, където ще играем Need for Speed Heat. И както може да видите, че в днешното видео ще правим тестове на това Lamborghini. И знаете каква е процедурата. Ако ви хареса това видео, ударете лайка, абонирайте се за канала ми и колкото по-бързо стигаме до 50 абоната, аз се моля да е до края на това лято. И ако стане да е до края на това лято, ще има лайв, където ще игра най-вероятно Fortnite или кариера, с който отбой вие пожелайте. И нека да започваме. Ето, че се връщаме. Като първото състезание съответно ще бъде ето това тук. Меркурий. И естествено да не ви мъча с това каране. Смятам докато стигна до там да не го гледате. Тъй че ще се видим като стигна до там, до самото състезание. Ето, че се върнахме. Ето, че сме до състезанието с нашата кола. И цъкаме който е старта. И да видим как тази кола ще се справи от към скорост, управление и дали ще могат да спечеля някакви състезания по нея. Това ще го спечеля със сигурност. Соп рейтинг. Но зависи... Сега сетих за третото. Показвам 4 пръста на TV. Третото сетих кой ще бъде от към моите умения. И до момента съм уникален шофьор. Ама ме вика ти какво искаш. То тук при състезанията даже и да са легални. Ама то чекпоинтите... Това е отвратителното на тази игра. Чекпоинтите като ги вземеш така те бавят. Поне в тази игра от пътя не можеш да се оплачеш. Не като в GTA 5. При това съм състезание, като получиш някаква класа се пати с сцеплението да кажеш за първи път, че се оплача от пътя в тази игра. Който в тази игра се оплаче от пътищата, не знам какъв трябва да е. В тази игра просто няма значение какви са пътищата в тази игра. Дали ще е черен... Не, за черен има вече значение. Но дали... Нямам пет от към асфалт. Само. Офроуд... Почти се всяка може да караш. Но тук поне е по-реалистично, отколкото в GTA-ката. Отколкото в GTA 5. Правеше петлено ниска, удряш камъче. Имам пред за Need Speed в момента. GTA 5 правиш мега ниската и едва ще удариш някой камък. Ако аз греша, някой в коментарите, който играе GTA 5, да ми напише дали съм прав. Ето пак. Хубавото, че поне тук по-трудно се спуска чекпоинти, а не петицата да не знаеш откъде да минеш. Че да не го изпуснеш и да съкратиш. А тук даже да го спуснеш, то само те бави. А то значение няма. Айде. Опа, завършваме. $40,000 взимаме.
сега директно ще се отправим към следващото, където е ето това тук хубаво състезание. Това директно ще го грабам там, защото е от тук направо, да ми е пътя. Няма да се ударя никъде. Билборд виждам, няма да го взимам. От тук направо, този съм взел вече билборд. Биеме спивачка сам. Няма да ме удариш. Вагаджията. Той ли беше с BMW или Мерцедес? Мисля, че с BMW. Уау, едното платно колко освободено обаче е. Уникално спиване. Естествено, докато съм в това не мога да тръгна. Тъй като закъме пак е, който е стартър, както вече обясних, пак да си го кажа. Това как съм го удрал, ужас. Та се го оставям. Да финиширам първи. Това на всяко състезание е таргетът. Не знам, според мен трябваше да го направя поне да имаш, поне да ти дават различен таргет за позиция. Защото това може да има огромно значение. Е, така си дрифти с спирачка и даваш газ едновременно. Как всички се нанизаха в мене, тъпите ботове. То само да му се изнижа. Какво ще му се случи? То хубав Макаран да се маха. Може на ламбо. Макаран е зад мене. Пак леко по черния път, нищо. Ламборгини Диабус, махай се. Макларан къде идва? Том Макларан къде идва? Леко спрячка тук. Как не се метна? Този лой... Едва го взех. Така. И тук пак по същия начин го вземаме. Не всъщност... От първия път го взех са по-добре. Аз за какви умения говоря, то тази игра не ти дават умения, а ти дават само коли. Мисля, зависи как я направиш по билд. От към каране и от към всичко. Защото тати може да се пускаш навсякъде и пак да се завършиш първи. Така. Един буст пускаме. Не буст, а нитро. Почти 390! Удряме бясно спирачките тука. Защото това има около 1500 конски сили. Тя конски сили трябва ги окрутриме. Трябва ги... Чакайте, че не го казах като хората. Тя конски сили трябва да се окрутат. То е много яко. Не? Няма да излета. Няма да хода на гоби към планината. На пикник. Имам състезание да върша. Опа. Ей. Не. Това колко ще ми се отрази.
Ето как ми се отплати играта. Ето как. Пускаме един рефюз, да ми напълни пак тубата. Ето от тук надолу я пускаме едното нитро. И сколко ще финишираме? 319,20 некъде. Взимаме печалба от почти 70 000. Като за мен парите вече нямат значение, защото аз съм богат. 8 милиона имам. И сега отиваме към това Евион състезанието. И няма ви мъча. Ще се видим като стигнем до състезанието. Ето. И ето, че стигнахме до състезанието вече. Дай да почваме. Колко бързо минаха тия състезания. Но той е така, като си с 400 плюс меритната кола. Трябва да очаквам да е малко по-сложно. Мале... Толкова не е тониковани коли. Така. Както в F40 е на 4-та позиция. Чукна го лекичко и ето какво стана. О, на 5 места Макларан. И... Чао, това Макларана. Тук що? О, не. По-добре да им се измъкна, защото тези неща... По-добре да не са зад мене. Особено като са два. Той даже не знам кой е по-бързия. Той мисля, че той с гигантския спойлер е по-бърз. Да. Гадното, че са ботове. Добре, поне единият го поушашавих така. Е, вечно. Така, тръпнах ги. Сам правата би трябвало да ги тъпна много повече. Нитрото няма го пускам с още, на третата обиколка чак. Така. Тук пак спирачки, леко по оффроуд. Така. Добре, взехме този завой. Тук на завоите могат да ме понастигне така. Така. Ако ще така е така пари участъци, имам... Опа. Не. Този ме мина. Този ме мина! Не. Никой няма ме минава така. Така. Пускаме последната почилка тука. Едно взем завойте. Колата ще ускори. Ускорявай! Така. Спивачка. Ето така. Опа. Ето така. Добре, дръпнах. Айде. Може един път пускаме интрото. Точно за финала.
Добре. Финиширахме първи за 0,3 и 20 нещо секунди. 0,3, 26 секунди. 0 за 3 минути и 26 секунди. И да, хора, това ще бъде всичко от днешното видео. Чао от мене и до следващия път.